Ето така, стъпвате на топчето, намерите си най-болезнената точка, може с един крак, но на мен така ми стана приятно да си натискам двата и намирайки си най-болезнената точка да търкалям топчето, докато усетя, че се отпуска. На ходилата са рефлекторните точки на всички наши вътрешни органи. И това упражнение, освен че е много добре за вътрешните органи, е много добър начин да отпуснем тялото и като опорно-двигателен апарат, тъй като на ходилата е мястото, където се свързват няколко фасциални ленти. И така можем да разтегнем нашето тяло, като направим нещо много простичко и е приятен начин. Но сега идеята е не само да се галим, защото понякога тук плантарната фасция и мускулите са доста стегнати и напрегнати и трябва постепенно да натиснем с сила. На места може да е доста болезнено, но с времето се отпуска и след това, ако се така разтегнете, ще видите, че не само тук на ходилото, но и на цялото ви тяло има повече мобилност, повече движение. И всичко това го правите и с другото си краче. И това е хубавото, че може да се прави докато си почивате, докато си работите, докато си говорите, вечер, сутрин, с седящи професии също, събувате си обувките в офиса, на работа и се грижите за вашето тяло. Хубаво е след това или преди това да пиете малко водичка, за да хидратирате организма, така и разтягането на фастиите ще се подпомогне. И така, аз това нещо вече го правя сигурно около 15 минути, но разбира се, просто защото тази вечер си седнах да си почивам, започнах да се разтягам, видях къде в тялото ми има напрегнати точки, започнах да си ги масажирам. През ходилата точките започнаха да се отпускат, тялото да се намества, гръбнака да се намества, врата ми се отпусна, още така дишането ми се отвори и започнах да си правя масаж на ходилата. И така реших да го споделя и с вас, защото мисля, че е доста полезен и смея да кажа мързелив начин да подпомогнем тялото си. Сега аз, разбира се, направих и предварителен масаж на ходилата, където видях, че в местата по време на разтягане имам опън в залавните места на мускулите на ходилото, защото когато почнем да разтягаме краката, естествено, чрез фасциалната лента цялото тяло се свързва навсякъде. В ходилата може да усетим някакъв спазъм, който е доста болезнен и неприятен. Може и в пръстите да го усетим. Така че може да използвате и това, което аз днеска направих. Първо разтегнах, примерно, квадрицепса, т.е. бедрените мускули. Усетих спазъм в мускулите на ходилото, в долната част, да казвам долната, за да разберат повече хора. Оттам започнах да си правя масажчета на тези мускули. Оказаха се доста болезни. След това с радост установих, че ми се освободи ломбалната област, торакалната област, врата. И то ми стана едно приятно и продължих да си правя масаж и на другото ходило и така разтягайки се, да виждам какво се случва с тялото ми, подпомагайки си го. И след това завършвам в момента с
тези точки, така вече в дълбочина, след като съм отпуснала, излизат нови точки. И е доста приятен начин вечер, ако сте уморени. Аз днес сутринта спортувах, яздих и сега това е много приятно и за кръвообращението и преди сън, за да си предоставим една прекрасна релаксация. Така че това видео е за вас, за да се чувствате по-добре и да направите нещо простичко за себе си. Желая ви приятна вечер и успех!